Здравейте! Аз съм Адам. Елате с мен на едно пътуване през времето и историята. Една история за сътворението и за това какво е да си част от нещо по-голямо и вълнуващо. Нека започнем нашето пътуване. Девет години откакто проведахме първия конкурс менеджер на годината. Ние помъдряхме, децата ни пораснаха. Скоростта на бизнеса се увеличи неимоверно. Продължавам да вярвам, че прогресът е не само иновации и нови технологии. Прогресът е в хората, в нашите служители, специалисти, менеджери. Защото какво би било едно бъдеще без история, в която говорят истинските лидери? Васил беше изключителен психолог. Успя да изгради бизнеса си в България с безупречна репутация. Така че той от една страна наистина беше мечтател, който виждаше навън, от друга страна разбираше критичните ситуации и можеше да влезе и в обувките на, как да кажа, на малкия човек. Той знаеше, че през живота трябва да се учи, трябва да си отвориш сетивата и през цялото време повече да слушаш. Ето, той можеше да слуша с разбиране. Едно усещане за автентичност, за човечност от човек, който наистина може да вдъхновява и да кара хората да работят за него. За първи път в Movio си купихме машина за почистване на склада и той с такова любопитство разгледа тази машина, след това се качи на нея, вкара и докато не изчисти склада, не спря. Късно вечерта стоката още не е разтоварена, тя трябва да тръгне на следващата сутрин, просто си е метнал сакото в колата и докато не е разтоварен камионът, не е разтоварвал и той. Лидера, който винаги продължава да ни вдъхновява, естествено госпожа Мирчева, която винаги намира, дори в най-трудните моменти, намира начин така да ни покаже пътя, по който най-лесно можем да минем. Това, което е много уникално за Александра, е, че тя има възможността да види какво се случва на добре развитите пазари, да го сложи като една ясна визия и да привлече екипите да го направят. А какво ви вдъхновява? Свободата за вземане на решения, такива каквито могат да доведат до позитивен бизнес резултат. Независимо от това дали някой е на по-младша или по-старша позиция, той има възможност да предлага, да генерира идеи, да ги реализира. Вътре в групата има неограничени възможности практически за развитие, както хоризонтално, така и вертикално, както и кросфункционално. Талантите се ценят, откриват се, развиват се, стават все по-добри, все по-видими. Другото нещо, което съм видял и което го прилагам също и до ден днешен в работата, това е да ръководиш и да управляваш с чувство за хумор. Хумора намалява стреса, намалява напрежението, облегчава риска на хората и те се чувстват по-спокойни да работят. Да се усеща духа на екипност, да си помагаме, да се подкрепяме, да се насърчаваме. Това е бизнес нюх, в който погледа е много зад планината. Много повече в дългосрочното, отколкото в сегашно време. Това са хора, които не искат да решават проблеми. Те искат да носят възможности. Не знам как ще прозвучи, но това е ДНК. И това ДНК всъщност се изгражда в годините и се изгражда от хора, които наистина искат да постигат повече резултати и да бъдат наистина най-успешните в бизнеса. Факт е, че вече толкова години растем и то растем устойчиво, означава, че ние притежаваме това ДНК и не само го притежаваме, а мъчим се да надскочим и самите себе си. Предизвикателствата пред нас и конкуренцията ни кара да бъдем още по-добри. Какво ви прави добри в работата ви? За мен ключа на успеха се крие преди всичко в хората. Така смятам. И виждал съм как от нищото се градат екипи, които остават години наред и създават фантастични неща. Моите колеги, с които работя в по-тесен кръг, са моето семейство, защото ние заедно случваме нещата така, както ги случваме и в едно семейство, у дома. Откакто съм в компанията, заедно с това родих и децата си, те пораснаха тук. Нашия екип всъщност е силен точно за това, че си имаме доверие.
Няма един човек, който да каже, свършим работното време, приключихме. Не, имаме работа. Работа трябва да бъде свършена. Аз ходя на работа с удоволствие заради екипа ми. Делион за мен е половината ми вече живот. Не съм малко години. И все още е щастлив да ставам сутрин и да отивам на работа. Ние ако не работим като едно, ако не сме сплотени, не се подпомагаме ежедневно в работата си, няма как да бъдем успешни. Това е едно от нещата, което ни движи напред. 2008 година, например, тогава Бултранспорт беше първата фирма в България, която въведе EDI, електронна обмяна на данни с Метро България и с OMV България. Въобще като цяло духа в VM винаги е бил много иновативен. Най-голямата крачка беше въвеждането на WMS системата. Това е система за управление на складове. Скок не беше крачка. От 2005 насам, когато внедрихме на Vision, нещата започнаха да се вървят нагоре технологично. Виждам бъдещето ни с все по-интересни, с нови продукти, навлизане в нови категории, оптимизиране на бизнес процесите в складовете, все повече роботизация и автоматизация. Да продължим растежа си и напред и нагоре. Вием с тези темпове на развитие, така ги виждам нещата. Париж, Лондон. Със сигурност да бъде още по-голяма и стабилна на пазара, а със сигурност да сме разширили собствените брандове и в крайна сметка 1 милиард лева оборот. Това е таргета. Представям си да бъдем на челните места в образователния процес в България. Смятам, че има още какво да дадем. Смятам, че иновациите тепърва навлизат при нас. Можем да имплементираме всякакъв тип изкуствен интелект в работата си и това би ни улеснило, би ни дало нови идеи. От друга страна, можем да се развиваме в посока собствени марки, да излезем на нови пазари, да бъдем по-смели. Предлагаме изключително комплексна услуга. Ние нямаме почти нищо от сферата на логистиката, което да не предлагаме. Така че комплексността на услугата, която предлагаме, всъщност ни прави много силни и много устойчиви. EVM всъщност предлага нещо, което почти никой друг на пазара не предлага конкретно в България и това е възможността да работим в централата и да видим къде се взимат решенията, как се взимат и да бъдем част от решенията. Защото в България, като малък пазар, голяма част от международните компании всъщност просто изпълняват решенията на централата, която е някъде. Да реализираш един нов проект, някакси трябва да повярваш в него, трябва да бъдеш оптимист, нали? Трябва малко да бъдеш мечтател. И всъщност едно от най-хубавите неща, което и Васил и Александър дават на мениджмънта изцяло на VM Finance Group е да бъдат предприемачи. Какво е да растем и постигаме успехи и да даваме нова форма на нашето бъдеще? Това е най-голямият тест за зрялост. Един бизнесмен, когато той реши уравнението на своето корпоративното си уравнение, да наскочи себе си и да мисли за социалната си роля, за това, което остава. Единственото нещо, което не може да се копира и всъщност е най-голямото конкурентно предимство е културата на фирмата. Аз смятам, че компания като VM инвестира в образованието, за да може да остави възможно най-правилната следа, емоционалната следа в обществото. Нашите кампании са награждавани, защото успяваме да излезем извън рамката. Успяваме да мислим креативно, да предложим нови решения, които са толкова логични и постигат толкова добри резултати, че биват имплементирани на други пазари. За тези 30 години безспорно е компания, която създава тенденции на пазара. Това са компании, които дигнаха българския бизнес на едно и го популяризираха на едно ново ниво, в което обществото припознава своите български лидери, припознава своите примери. Във всяко едно общество трябва да има герои, хора, на които да се възхищаваме и да се радваме. Когато ги отличаваме и ги слагаме на корица, разказваме тяхната история, ние правим едно общество, което си уважава успеха. Какво ви прави хора? Различните видове любов и израза на тази любов в твоята реализация като личност, онази искрица, която можеш да запалиш в очите на хората и те да развият себе си и да постигнат още по-високи, още по-хубави цели и да го правят с щастлива усмивка на лице. Има магия екипа на Венди.
Не мога да го кажа с една дума. То е атмосфера, то е усещане, то е емоция. Наистина е трудно да се опише с думи. Трябва да си бил част от това, за да го изпиташ. Почтеност, искреност. Това, което ни характеризира е култура, дух и целеустременост. Креативни, позитивни. Вярваме, че всичко е възможно да се случи. Ние сме знание, любов, бъдеще. Моралното удовлетворение, чувството за това, че си дал и оставил нещо след себе си. И ако не мечтаеш, защо съществуваш, нали? Тоест, ако ти не си поставяш цели, ако не се предизвикваш. Когато човек работи, когато човек е амбициозен, когато човек иска да се развива, обикновено включва всичките си възможности и цялата си сила в това да реализира потенциала си. Непробиваеми. Абсолютно такива сме. Имаме чувство, че никой не може да ни спре вече. Днес си спомняме и вървим по пътищата на нашата младост през спомена за нашето начало. И си мисля, кое ни прави това, което сме? Вдъхновението, силата, целеустремеността и ярката личност на Създателя ни. Уважението, почтеността, усърдието и последователността в визията и в ценностите ни. Таланта, устрема, амбицията за успех, която ни движи. Неочакваните събития, които ни изграждаха и ни показаха нови перспективи и вдъхновение да се предизвикваме непрекъснато, да мечтаем с амбиция. Трудностите, изпитанията, тревогите и препятствията бяха стъпалата, които трябваше да изкачим, и спойката, която ни направи силното семейство, което сме днес. Нашето вдъхновение идва от хората, които срещаме по пътя си. От нашите колеги, партньори, доставчици, клиенти и консуматори. Заедно сме част от нещо по-голямо. Заедно сме част от нещо по-значимо. Заедно растем, учим се и надграждаме. Днес разполагаме с впечатляващо портфолио от успешни компании в множество сектори, което прави работата ни удоволствие. А това е благодарение на решимостта да правим бизнеса по различен начин. Смелостта да се борим и да отстояваме възгледите си, да взимаме трудните решения. Уверени сме в бъдещето си. Ще използваме целия наш опит и знания, за да предоставим на всеки наш бизнес нови хоризонти и възможности за нови върхове, защото искаме да оставим дълготрайна следа и значимо въздействие. Ще продължим да бъдем дизайнери на нови тенденции, архитекти на бъдещето, диригенти на синергията и строители на устойчивостта в компанията, в която хората вярват. Ще продължим да променяме и да се променим. Ценностите в VM Finance Group са всъщност ценностите на семейството. Резултатите, които постигаме в последните няколко години, са впечатляващи, и то в един период 3 годишен, който беше изключително труден и остава труден за много от компаниите. И ние вървиме нагоре само. Така че всички се справяме много добре. Това, което прави една компания голяма, е да се обичаме, да си помагаме, да се вдъхновяваме и заразяваме едни други, да си даваме сили в трудните моменти, когато сме отчаяни, и да си подаваме ръка, да вярваме едни в други. Това е нещо, което аз не мога. Да виждам от вас какво е да падаш и пак да ставаш и да се учиш от грешките си. Да се смееш, да плачеш от гордост, да гориш във всичко, което правиш, и да търсиш по-добрите решения. Да гледаш с вперен в бъдещето поглед, да мечтаеш да бъдеш човек. Това е уникално.